Ето сега ще палим свещичката. Къде прибрахте? Там горе. Ами зависи къде го гледаш. Тук не повече сега. Ама аз снимам оттам. Добре. Това, което е написано да е като сянка на свещичка. Заби се. Нищо да се заби, бе. Точно така ще стане. Може да изключите климатик? Защото да не духне свещичката. Няма да дух. Всички са в очакване. Защото това е рождения ден на Мишо. Той е Мишо? Това е твоята торта, ставаш на една годинка и сега трябва да духнеш частичката. Честит рожден ден, Мишо! Намисли си желание. Не, на български. Честит рожден Ден, Мишо! Честит рожден ден, скъпи Мишо! Честит рожден ден, Мишо! Духай свещичката! Ще духаш ли? Хайде духай. Тати духна! Пак го запали да духне детето. Не, моето, ти няма да духаш, че не си рожденик. Първо Мишо. Първо Мишо, малко. Духай, духай. Мишо. Айде, Мишо. Хайде духай. Още не знаем. Браво! Браво! Браво!